Здравейте, уважаеми зрители! Кажи той. Здравейте, уважаеми зрители. Аз съм Георги Марчев. Аз съм Даниел Колев. Да. Но ме познавате като Гришка Парцалова и Даниел и Даниел Парцалова. А мен като Гошо Зайка и Дебил Идиотов. Днес ще говорим за комарите. Да, за комарите. Какво използвате против комари? Моля, пишите в коментарите, а вие? Аз използвам ОВ. ОВ, това е много хубав продукт. Като се напръскам комарите просто като каса, те умират веднага. Но също използвам и мокри кърпички, не ги знам, отидете в аптека, най-близката аптека, дами и господа, те струват към 40 стотинки, един комар тук ми е до ухото, но няма проблем. Сега ще видите как веднага ще ме като пръсна веднъж. Също за комарите помага бира в огромни количества. След като се напиете, вие не усещате болка. Дори ви харесва да ви хапят, защото мисля, че това е интимен контакт между вас и комарите. Колежки, моля да не изразходвате офа. Колежки. Колега Колев, колегът Колев, разбира се. Добре, колега Марчев. Му пръснах си по стата. И аз. Да нима хапати там. Сега, както виждате, това е много лесно за нанасене по кожата. Само пръскате два пъти и го мажете на тялото и отново комари. В никакъв случай не си пръскайте на лицето, защото... Само на ръката и можете да мажете. Да, защото но ако... е опасно. Както виждате, той е малко луд. Но... Това не... Това сега напълно сериозно извън предавам, това наистина е такова за комари, не е вода, нито нещо друго, сериозно ви говорим. Сериозно, това така, отново в никакъв случай не пръскайте, защото може да получите обрив. И става много гадно. Пръскайте се по гърдите. О, малко не изискам, честно ти говоря. Да, също се пръска. Секунда се напръскам краката, макар че се оплитат като бабички в телена ограда. Добре, ти да успокоиш, аз ще така някой вид. Добре. Някой по-кратък не ми се чете. Значи тук всички са дълги. Добре, аз ще прочита. Кой виж да прочита? Аз ще прочита някои тоя. с букви. Чакайте, че не мога да видя, малко съм сляп. Две петлети вървят по улицата. Едното казва, хайде да отидем на кино. По-добре да отидем, извинете, това сме го чели. Добре, ще почна много. Абе, тези комари нямат край, колега Марчев. Отново съм тук, аз съм жив, но скоро ще умра. Аз да ни казвам шегарва там. Нека всеки един от вас под коментарите да пише какво ще прави през ваканцията, защото ние ще седим тук и ще дебилстваме и ще правим много яки клипчета. Очаквайте клипчета и от морския бряг. С Участието на Гошо... Да, Зайка и другите ни прозвища, но те ще са по-отделно, поне ще ходим по различни времена. Да. Оля, просто ми беше в такова. Да знаете, че след морския брак отново ще се върнем тук. Да, за градски хроники. Да, и да продължим нашия да, утре най-вероятно ще са последните 2-3 видеа, след което ще спрем да се появим заедно на екрана и след около месец най-много ще се появим, ако оживея. Така, драги зрители, това беше от мен и братовчет ми. Бал. Да. Чао, чао. Чао. Да, може да ни го вдигаш.